Валю, жено, съжалявам, че те оставих сама, мила. Халва ке ми ще хал. Обичам те, детето си обичам. Ако знаеш кой ям, преди какво ядех медините, сега пак съм на мизерия, халва ке ми ще хал. Умирам! Теминджаке! Не знам какво ще правя. Съжалявам, не мога да ти помогна, жено, няма пари. Как е детето Джонгоя? Гледай Джонгоя. Да не го целуват много на детето, красотата ще ходи. Какво правиш ти, мила? Без салата, без хуй. И аз без пъткаче да няма какво да правя. Айде, търкизъм. Айде, терпе дом! Камара мани вала. Кара джава мич на кантел манги. Етер! Anlatan German'a gidiyorsun mu? Kram ne cava germana hafti minjori. 10 gün 15 güne kanaya mangi mamiçko. Айде, целувам те. Ще ти пратя на тебе пари. Да не се ебеш,